Ето, че това се случва точно в този миг, а Септември веднага се хвърли в атака. Ишмел. Той центрира. Няколко футболисти скочиха. Маркирано е нарушение в атака. Проблеми за Ахмет Ахмедов. Да, тук Стилян Николов всъщност виждам сега, че си помогна и с ръка в тази ситуация, така че не само, че не се сблъскаха двамата, но Галчев поизчака малко, за да види дали ще може да продължи с си за... Ето го неговото изпълнение. Много технично. Антонов буксира. Топката е. И пак Динков. Възможност за удар на Борислав Балджийски. Това е гол. 1-0 за Дунав. Какво ще кажете? Заедно отново и отново. Ето как се стигна до гол. Александро Бенга изчисти. Топката се озовава Васев. Той веднага пусна към Борислав Балджийски, който не се посвени да стреля отдалеч. Янко Георгиев успя да закачи топката, но само колкото да я отклони в мрежата си. Много силен беше удара. Нямаше какво да направи Янко Георгиев тук. Байду. Поредно центрира на наказателното поле. Борис Галчев. Ишмел Байду стреля. В Красимир Станоев отнема. Балджийски с центрирането. Проблеми за Янко Георгиев. Да, ето какво се случи. Сблъсък между Янко Георгиев и Ахмет Ахмедов. О, да, това е много болезнено. Но дариха си главите двамата. Ахмедов в желанието си да отиграе топката. Капитана на Септември. Центриране. Мирослав Будинов нанесе удар. Той е неточен. Много над. Ишмел Байду с центрирането. На първа греда. Мирослав Будинов! Станислав Антонов успя да лови топката. Има ли гол или не обаче сега? Това е въпроса. Изпълнението на Байду. Тук Мирослав Будинов успя да чукне леко топката. Станислав Антонов я изпусна. За съжаление обаче градата, която опъва мрежа. Развити страни, където се използва това нещо. Още веднъж ситуацията. В момента, в който Станислав Антонов изпусна топката. От това повторение изглежда така, сякаш той успя все пак да... Центриране на Галчев. Асен Чандъров насочва топката към вратата. Гол няма обаче. Последните секунди на първата част. Успя да изпревари Станислав Антонов. Не му достигна съвсем малко точност. А това ще бъде и последния по-любопитен момент от първите 40. За Дунав Станислав Антонов е вратар и пред него Бранимир Костадинов, Мартин Ковачев, Георги Динков, Божидар Васев, Христо Попадин, Красимир Станоев, Светослав Ковачев, Борислав Балджийски, Иван Коконов и Ахмет Ах. Изпълнението на Галчев е на лице. Стигна се удар, който беше много. Да видим тази акция на домакините. Удар на Ишмел Байду. За Стоичков. Ишмел Байду успя да се измъкне от вас. Вече в наказателното поле Ишмел Байду. Добър шпагат на Христо Попадин. Корнер. Нямаше тук основания да бъде отсъдена ДУСПА. Игра си с топката Христо Попадин. И вече след като я беше изчистил, Байду го връхлетя и се препъна, но не смятам, че можем да говорим за ДУСПА. Резултатът обаче е изравнен. Септември се връща в матча 1-1. Много добро беше центрирането. Стилян Николов се извиси над отбраната на Дунав. Трябваше там да внимава за него Георги. Галчев, поредно центриране там. За малко да видим втори гол. Александър. Борис Галчев пак центрира в наказателното поле. Този път Антонов боксира. Имаше нарушение срещу вратаря. Губи топката не за първи път от началото на този матч. Честно казано, съм малко изненадан, че първата смяна ще е именно така. Центриране на Стоичков. Има засада. Атака отново за гостите. Удар на Иван Коконов. Той преминава в страни от вратата. Че няма причина да се отсъди на решение. Кризгади с центрирането. Удар сега! О, той преминава много близо до напречната града.
Балджийски. Претенции за игра с ръка. Иска дуспа от Дунав. Такава не е отсъдена. Иван Коконов е бесен. И ще получи най-вероятно жълт картон за реакцията си. Ще пропусне следващия матч на Дунав, тъй като има 4 жълти картона. Още веднъж ситуацията. Иван Коконов. О, да, тук категорично имаше ръка на Александър Бенга. Това трябваше да е дуспа. Ръката е много далеч от тялото. Въобще не е прилепена. Увеличава обема многократно. Попречи на евентуално голово подаване. Акцентирахме корнер вместо дуспа за Дунав. След това Исмаил Иса нанесе този удар, който беше спасен от Янко Георгиев. Още веднъж от друга гледна точка. Перфектна видимост за Радослав Гидженов. Точно е тълкованието на ситуацията и защо не бе отсъдена дуспа. Единственото оправдание би било, че прекалено близо, може би, беше Бенга. Крис Гади междувременно от 2 на 1 за Септември. 72-та минута на матча. Златна смяна за Христо Арангелов. Крис Гади и стигна до този гол. Чудесно беше изведен зад гърба на защитата Крис Гади. Успя да се измъкне абсолютно никой около него. Прокара топката между краката на Станислав Антонов. 2 на 1. Добра работа на Асен Чандъров. Хубава асистенция. Много хубава асистенция на плеймейкъра на Септември. А за Крис Гади остана лесното. Остана очи в очи с Станислав Антонов да вкара топката във вратата. 2 на 1. Пети гол за Крис Гади от началото на сезона. И постигна пълен обрат в матча. Георги Русев стреля. Удар му преминава страни от вратата. Назад към Красимир Станоев. Станоев в наказателното поле. Подаване за Ндияе. Ндияе стреля право в ръцете на Янко Георгиев. Поредно центриране. Отново Мухамаду Ндияе играе с топката. Ударът му с глава. Възможност отново за Септември да контратакува. Крис Гади 3 на 2. Крис Гади пада. Фолиран от Божидар Васев. Тук ще има картон. Жълт за Божидар Васев. Стоичков. Нарушение на Божидар Васев, който преди малко получи жълт картон. Борис Галчев апелира към Радослав Гидженов да покаже втори жълт на Божидар Васев. Да видим дали това ще се случи сега. Да, така изглежда. Да, втори жълт и червен картон за Божидар Васев. И Дунав остава с човек по-малко. Се изкара два жълти картона. Гледаме още веднъж ситуацията. Закъсня с шпагата. Не игра с топката въобще. Влезе доста грубо в краката на Георги Русев. Нарушение за жълт картон, определено. Възможност за Септември сега. Иван Стоянов добре нахлу в наказателното поле. Излезе Станислав Антонов и го престрели. И от Георги Стоичков. Тилев. Видя Гади. Абсолютно сам. Крис Гади може да реши всичко в матча. Крис Гади стреля. Станислав Антонов спасява и съхранява надеждия матч, но не липсваха любопитните мигове. Балджийски в наказателното поле. Правилно центриране на Ндияе. Светослав Ковачев разбъркване. Янко Георгиев е с топка в обяд. Топката това стори Светослав Ковачев, но Янко Георгиев успя да реагира. След Иван Тилев задържа. Георги Русев е в дясно, иска пас. Вместо това Тилев реши да комбинира с Здравко Димитров. Много лек беше удара. Ндие. Удар на Балджийски. Спасяване обаче на Янко Георгиев. Янко Георгиев спаси. Златен шанс за Дунав беше това. Тук има засада на Крис Гади. Докато ние гледаме на повторение удара на Балджийски. Матча Дунав ще е без победа. 4 загуби, 1 равенство. Ето го последният съдийски сигнал на Радослав Гидженов. Септември победи Дунав с 2 на 1 в матч от 19-ти кръг на Първа лига.